За първи път в историята на нашата топ 15 серия, вие, нашите зрители, избирате каква да бъде днешната класация. От над 1700 човека гласували до 20 февруари, когато беше срока, 1284 избраха да направим топ 15 паранормални явления. Така че спокойно може да кажем, вие си го избрахте. Събрахме най-сериозните и страшни неща, улавяни на камера, свързани със света на паранормалното. Отново искаме да съобщим, че не може да гарантираме на 100% за автентичността на кадрите, но се постарахме да отсеем най-качествените. Сега, облегнете се назад, притъмнете стаята, ударете по един лайк и нека да започнем. Номер 15. Призракът от магазина. В този магазин в Великобритания се случва нещо изключително странно. Докато наблюдаваме този клиент да пазарува, виждаме, че зад него пакет с салфетки просто левитира и стои във въздуха ето така. В това време друг пакетиран продукт пада. Човекът го вдига без изобщо да подозира, че на сантиметри от него има летящ продукт. Веднага след това червеният пакет пада на земята и клиентът отново се навежда да го вдигне необезпокоен. Големи британски телевизии са отразили моментално случая. Собственичката на магазина казва пред журналисти, че е най-големия скептик, що се отнася до паранормалното. Но няма обяснения за случилото се в магазина й. Номер 14. Нотфорд. Следващия клип озадачава екип разследващи в Нотфорд, Англия, след като на монитора им се появява странен образ. Те използват термални камери в един от коридорите на крепостта. Там е имало много различни репорти за паранормална дейност и странни звуци, носещи си по дългите коридори. Бяла призрачна фигура е забелязана да ходи измежду 70-те стаи на военния комплекс. Затова са извикани и самите разследващи. По време на снимките в Нотфорд на мониторите се вижда син образ, което означава, че има нещо пред камерата. Със сигурност не е човек или животно, защото щеше да е в червено. Веднага след това екрана става по-светъл, подсказвайки, че температурата в стаята се е повишила. Нека видим. Въпреки, че не е в човешка форма, както повечето предполагаме, че призраците са, със сигурност може да видите нещо уловено на камерата. Какво ли може да е то? Номер 13. Ядосан дух в кухнята. В това видео наблюдаваме един много ядосан дух, който вършее из къщата на млада двойка в щатите. Ясно се вижда как то хвърля предмети, отваря шкафове, чупи чини и още куп други пакости. Нека погледаме. Този тип духове се наричат полтергайст и са отвратителни същества от отвъдното, които тормозят хората по света. Има много документирани случаи от хора, които са преживели подобни случки като тази от видеото, което наблюдавате. Можете да прочетете повече за тях в интернет. Номер 12. Музикалният магазин. В това видео наблюдаваме един нищо не подозиращ служител на магазин за дискове и DVD-та, който подрежда рафтовете. Докато го прави обаче, виждаме как количката се отмества съвсем леко настрани, след което е бутната напред. Служителят обаче не отделя особено внимание и продължава работата си. Нека погледнем. Когато се премества на съседната пътека, нещата стават още по-паранормални и едно DVD, което тък му беше наредил, пада на пода. Без дори да подозира, че случващото се може да е дело на свръхестествена сила, той го слага на рафта и продължава да подрежда. Но то пада отново.
Сякаш призракът се закача с него и започва да бута различни DVD-та от двете пътеки. Вижте сами. Накрая момчето вече се стресна и решава да тръгне. При вас имало ли ситуации, при които предметите просто падат? Номер 11. Театърът. Видеото, което ще видите само след малко, също беше много известно, даже аз се го спомням от някои от родните български телевизии. Действието се развива през 2014 година, около 4 часа през нощта, във вечерта след шоу на известен медиум. Виждаме как стол на един от редовете се премества напълно сам. Служителите на театъра съобщават, че са забелязали многократно дух на малко момче, което обикаля из театъра, но никога не са наблюдавали премествания, камо ли на камерата за охрана. По време на събитието театърът е бил напълно заключен и е нямало никой. Собственикът, който е прекарал най-много време в него, разказва, че е свикнал с усещането да има присъствие, дори когато няма жива душа в театъра. Номер 10. Махащият призрак. Това видео е разделено на три части, като в първата наблюдаваме лобито на хотела, където се вижда силует на призрак, който маха на камерата. Мен лично малко ме побиха тръпки. Нека видим. На втората част на клипчето наблюдаваме мъж, който отваря хладилна витрина в същия хотел, а зад него няколко бутилки падат, все едно са дръпнати от невидимо същество. Виждаме и как той се обръща в недоумение. Ето е и третата част, където наблюдаваме пълен бар и съсредоточаваме погледите си в барманката, която се облегнала без да подозира това, което ще се случи само след малко. Виждаме как една стъклена чаша пада и се чупи, а служителката се дърпа стресната назад. Дали е съвпадение, че тези три паранормални случаи стават в един и същ хотел? Оставаме на вас да прецените. Номер 9. Полтъргайстът от Манчестър. На 1 ноември 2012 година един много ядосан полтъргайст напада офис града в Манчестър. На кадрите може да се види как обикаля целият етаж, като бута столове, разхвърля хартии, тряска врати и още много други пакости. Охраната забелязала странното явление, докато прехвърляли различните камери и забелязали движещ се стол. Помислили, че има някой, но след като се гледали осъзнали, че няма абсолютно никой. Нека погледнем малко. Забелязахте ли моментния токов удар на мониторите, който е толкова характерен при паранормалните явления? Електроуридите започват да полудяват и пресвятката, така че ако сте сами у вас и телевизора се включи от само себе си, може да има нещо паранормално, което да го пуска. Пишете долу в коментарите дали сте имали опит с такъв тип изживяване. Номер 8. Стая 209. На 14 септември 2003 година на рецепцията в хотела Wingate се получават няколко сигнала за силен шум и крясъци от стая 209. Малко след това охранител се качва на втория етаж, за да провери какво се случва. Субтитрите може да прочетете какво казва менеджера на хотела по радиостанцията. Видяхте ли призрачната бяла фигура, която излезе от стаята? Когато влиза в стаята, охранителят намира много странни неща и веднага съобщава по радиостанцията. След като излиза, той казва, че всички мебели са преобърнати наобратно и иска да повикат полиция. Отделно мокетът в стаята е бил откъснат и душа е бил пуснат.
Каква е бялата призрачна фигура, дух, полтергайст или нещо друго? Напишете вашето мнение в коментарите. Номер 7. Атака в коридора. Преди няколко години това видео стана изключително популярно в интернет. На него може да се види автентична атака на демон или призрак върху нищо не подозиращ човек, който ходи по коридора. Черната мъглива фигура изкача сякаш от друго измерение точно пред човека, а той в защитата си пада назад. Нека видим. Духът грабва за крака бедния човек и го влачи 2-3 метра по коридора, но след това го пуска и момчето избягва. Наистина страховито видео, от което може да ви побие тръпки. Създанието може да е фантом от паралелен свят, призрак или друг тип паранормално явление. Номер 6. Домашен полтергайст. Малко момиче се оплаква на баща си, че нещо постоянно размества играчките й и я тормози, докато си играе и рисува. Бащата не вярва на детето си, но след като вижда, че тя е стресирана постоянно и плаче от нищото, решава да сложи няколко камери на местата в къщата, където тя най-много стои. Това, което открива, е наистина обезпокоително. В първото видео погледите ни са съсредоточени в куклата, която от самото начало е обредена в червен кръг. Виждаме страни как момиченцето си играе, изобщо не подозираща за чуждото присъствие в стаята. Второто клипче е още по-смущаващо, защото видимо полтъргайста е изнервен. Гледаме как момиченцето си рисува спокойно, когато започват странните явления. Първо все едно някой духа хартията, но след това нещата стават още по-страховити. Вижте сами. Как бихте постъпили в тази ситуация? Пишете долу в коментарите. Номер 5. Детски призрак. Следващото видео е заловено от две камери за охрана в нощен бар, където двама младежи се допиват заедно с бармана. Видеото беше доста нашумяло преди 2-3 години и сигурно сте го гледали, но това е един от силните примери за паранормална активност. Наблюдаваме как стола до тях започва да се клати, без да бъде докоснат и в един момент пада. Момчетата се стряскат, но реагират и го вдигат. Това е по-леката част от клипа. Нещото, което ни стресира обаче, е малкият детски призрак, който претичва от единия край на заведението към другия. Нека видим. Експерти са сметнали, че видеото не е пипано или нагласено, а самото създание не е повече от 50 см високо. Доста страшничко, нали? Нека отново видим какво се случва на забавен кадър. Номер 4. Починалият Чичо. Преди няколко години японска телевизия получава запис на призрак от разтревожена майка. Във видеото може да видим как малко момиченце закусва, докато майка я записва и се радва. Тогава обаче тя осъзнава, че се случва нещо ненормално. Момичето казва, че Чичо е дошъл да я види и тя му маха. Майката се обръща заедно с камерата, но там няма нищо. Момиченцето продължава да се усмихва и да му маха, а когато майка я пита къде е Чичо ти, тя посочва с пръст и казва: точно зад теб. Тогава майката се обръща. Още в началото на видеото може да видим отражение на призрака в огледалото. Не знам за вас, но това клипче ме стресна адски много. Номер 3. Ресторант Джими. Когато започнах да търся изнета паранормална активност и се натъкнах на това видео, се стреснах адски много,
и ме побиха тръпки. Не защото е супер страшно, а защото аз лично съм бил в този ресторант в Лутън, Англия през март 2016 година. Много е стресиращо да видиш, че на място, където си бил, се е случило нещо паранормално. Нека сега да поговорим малко за видеото. Отделно от персонала, който редовно е съобщавал за странни звуци и разместени предмети, има и много клиенти, които са се оплаквали от необикновени неща и крясъци. През 2013 година нещо значително по-загадъчно привляко вниманието на управителя на ресторанта. Една клиентка се оплакала от силен шум и падащи предмети, но като се обърнала видяла, че зад нея няма никой. Тогава управителя пуснал следното видео и ето какво се случило. Много от вас ще кажат, че е фейк. Така са мислили и централното управление на фирмата и за това са направили разследване. Ето какво пишат те. Когато чухме за репортажа, мислихме, че е нагласено и че персонала си прави шега. Но след това се убедихме, че това не е случаят и като изследвахме записът, не можем да обясним какво точно е станало. Номер 2. Бойното поле. През 2001 година мъж на име Том води семейството си на излет без да знае, че мястото, което е избрал, е било ожесточено бойно поле през Втората световна война. При свечеряване започнало да се случва нещо странно в горичката от среща и семейството веднага извадило камерата и заснело едно от най-интересните паранормални кадри някога. Виждаме сенчести фигури и светлини да притичват и прелитат между дърветата. Нека погледаме. Right there. See? Uh-huh. Look. There's nobody there. Where? I can't see. Look. Isn't it those people? Can't be. Дали не чакат пълния мрак, за да нападнат семейството? Аз не бих стоял там на тяхно място. А вие? Номер 1. Паранормална атака. Кадрите, които наблюдавате, са заснети в Малайзия, където се вижда как жена стои на една маса в ресторанта за персонала, когато зад нея рязко се премества стол и тя се обръща да види какво се случва. Момент по-късно, столът пред нея се измества. Тя стреснато скача назад и пада. Опитва се да избяга от стаята, гледайки към нещо, което ние не можем да зърнем. Когато обаче тръгва да тича, съществото премества няколко маси и столове, за да блокира пътя. Жената удря главата си в една от тези маси и секунди по-късно изпада в безсъзнание. Нека видим отново. Това е едно от най-известните видеа, свързани с паранормалната активност. Проверявано е няколко пъти и установено, че записът не е преправен. Доста страховито изглежда. Скъпи приятели, това бяха 15-те най-достоверни паранормални явления улавяне на камера. Дано да не сте го гледали сами на тъмно и след полунощ, защото със сигурност ще сънувате кошмари. Не забравяйте да коментирате кое ви е стреснало най-много. Ударете по един лайк, ако видеото ви е харесало и се абонирайте за канала ни за още такива епизоди. Ако все още гледате, то вие сте с бонус видеото, което сме ви подготвили като изненада. Пишете долу в коментарите хаштаг бонус, за да се чудят тези, които са затворили клипчето, защо в коментарите излиза постоянно бонус. Наблюдаваме група деца, които влизат в изоставено училище в Ирак след войната. Те обикалят по стълбищата и коридорите, като влизат от време на време и в някоя стая, търсейки силни усещания. В една от стаите изкача една тъмна, мъглива фигура, която се засилва към едно от момчетата, но те някак си не го забелязват. И по-добре. Нека видим. По-добре, че не са го видели, защото със сигурност са щяли да се изкарат ангелите. Та така де, това вече наистина е всичко от днешния епизод.
Аз съм Слави и ви желая приятна неделя. До следващия път!